Хора, тук сме с Нико. Сега ще направим една томбола. Томболата се състои от Protection 4 Unbreaking 3 set, Sharp 5 Fire 2 меч, 3 легендарки, 12 Golden Apple, Fire Resistant, 3 диамантени блока, 3 златни, Stack Obsidian, 53 TNT, стрентки, спитки и Instant Health за първия. За втория е абсолютно същото. 10 златни ябълки, само че 2 легендарки. Кажете го това бе. Ботъл за енчант, Instant Health, Resistant, Night Vision, стрентка, Invisible, Obsidian, стаки 32, малко повече от това. И 32 TNT. За клипа трябва да се абонирате, да харесате и да си напишете името в играта, Ника т.е. и да се абонирате, нали, това не е важното. Томболата е теглена на 50 абоната и до скоро.